Купуването и продаването на гласове е престъпление. Обещах да ви кажа какво мисля за госпожа Йорданка Фандъкова. Не я познавам добре, но прави впечатление на симпатична, умна жена. Никой не може да отрече промените в инфраструктурата, които се постигнаха в София през последните години. Но защо се строи? Защото има пари. Има пари, защото има еврофондове, защото сме в Европейския съюз, защото живеем в това уникално време. Всеки от нас, който и да стане кмет, Йорданка Фандъкова, Георги Кадиев или някой друг, на нас това ни е вменено задължение. Всеки трябва да прави детски градини, всеки трябва да асфалтира улици, всеки трябва да строи метро. Това не е заслуга на Йорданка Фандъкова, не е заслуга на ГЕРБ. Това са европейски пари, те са дадености. Би било престъпление да не ги взимаме. Сега нека да видим как се строи. Вие доволни ли сте от начина, по който се строи? Доволни ли сте от това, че след като обновихме с европейски средства Цариградско шосе, се наложи втори път да се обновява и трети път да се обновява с наши пари, с нашите данъци? Доволни ли сте от това, че улица Витошка се прави 5 пъти? Доволни ли сте от това, че улица Костенски водопад се прави 3 пъти? Доволни ли сте от това, че в кварталите нищо не се прави? Доволни ли сте от това, че има прекрасни детски площадки в централните райони на София и нито една детска площадка в район като квартал Христо Ботев, който не е гето и където вероятно живеят най-много деца? Метрото е най-добрата придобивка на София. Чудесно е, че има метро. Ама защо махнаха на хората спирките? Защо в Младост 2 трябва да ходиш 20 минути, за да стигнеш до метрото? Защо в Дружба 2 трябва да ходиш 30 минути, за да стигнеш до метрото? Защо в Надежда? Защо в Обеля? Никъде няма довеждащ транспорт. Днес проблемът не е в парите. Проблемът е в тези, които ги управляват. Ако ви харесва по 3 пъти за едно и също нещо да ви взимат пари, гласувайте за тях. Ако искате повече професионализъм, ако искате повече амбиция, мотивация, повече експертност, гласувайте за нас. В лицето на госпожа Фандъкова образованието загуби един добър експерт. Столична община спечели един политик. Една красива фасада, зад която впиха корени корупция и тотална некомпетентност. София заслужава повече. Купуването и продаването на гласове е престъпление.